Какво става, приятели? Аз съм Веско и тук с мен е Андрей! И Петър, хело! Петърчо и Днеска сме в Омегле. О, Омегле. Ка. Омегле! Къде съм аз? Андрей, покажи се малко по-тук на камерата. Ето. Здравейте, печали. Нучат. Секси, бегай, бе. Дам. О, цица! Момичета, аз съм... Петрева така е. Момчета, аз съм... Момичета... Стия секси гърл ли, бе? Момчета и момичета. Оци се! Ау! Момичета, аз съм на 9 години и нямам гадже. Ако ме търсите... О, не трябва да се виж. Андрей, покриши очите! Андрей, Моля ти много да хора, сега търсим някой мангал да дойде тук да... Какъв този телефон? О, ти... Ехо! Тя беше на телефон, бе. О, я, бебе! О, да. Бебе. Дай сме, ние сме... О, пич, чакай. Крайман гдай, Хело! гдай. How are you? No! Айде бе, да ти еба мамата! Не, ние сме млади. 13, чакай бе, виждате! 14, 11 и 9. Чакай. 14, 11 и 9. Само не четни. 14 четвърта пак. Пак четни. Гр 8. Гърл. What are you doing? Чакай. Я пиши се гърл. Натан, спеши. Изчакай. Искам аз да сега да напиша. Оя, друскай. Абе, Друскай. бе. Cool, baby. Не, бе! Аре, да даже пише така. Мога да поискам да напиша нещо. Не! Чакай, сиблинг. Секс. Секс, гледай са. Секс, контрол С. Секс. Чакай. Искам да напиша нещо. Изчакай се. Take off your pants. No. Sexy baby. Guru. Sexy guru. Jaisa. Sexy guru. Guru. Sexy guru. Чакай, искам да напиша. Чакай. Секс. Секси с вас. Секси. Моята пъва се! Виж, You're the better. Give me my phone! Секс с вас? No. Cake. No. I need to Секс. You girl. Искам да правя секс. Това момиче. И чакай, искам да напиша. Искам да напиша нещо. Я бе, чакай, преди се, че ги снимаш. Не виж. Аре, бе,
Gero, you having some fun? Къде пуши епизода? Yes, of course. Чакай, чакай. Чакай, чакай. Абе, пусти ми телефона, бе. Къде пуши епизода? Къде пуши епизода? Петре, не. Къде пуши епизода? Педерас. Няма да пълшия пистоли. Чакай, гледай сега. Аз си ги снимам, ти от цялата Америка, чакай. Чакай. Найн. Това се слуша и аз го снимам. Беги се ръка. Чакай! Move your hand. I want to take a picture. Къде пуши епизода? Искам да изплаша. Само си някакво. Yes, Ben, yes, my favorite Samsung Galaxy S6! Моля те, Samsung only. Веско, моля те, къде? Курва! What the fuck? What a bitch. Веско, моля те, къде? Веско, моля те, къде? Веско, къде? Хора, ние ги заснемаме тия цигани. Моля те, къде? Gypsy. гледай са. Gypsy. Мале! Чакай! Стела! Няма го, аз го скрих. Аз ще го направя. Видях Андрей си изплашиха. Ара, вие търсете, не сядете на моста, аз не сядам там дрехи, Добре. Искам да започна. Добре, айде. Дай сега хора, идвам. Чакай, дай. Катраса. Само да не го видя. Hello, what are you doing? Really? Hello, what are you doing? What the fuck you? Ah! Mommy! Чакай, дистанционно ги заплашвам. Пепи. Oh! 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 Бегай, Петра, бегай! Моля, искам аз да тук. Не. Бегай! Кой е шут май пенис? Стига бе, Андрей. Пусни си тя майката! Искам да ги заплащам. Заплащам, но искам. Нига! Gypsy нига! Ей, гайс, чакай, гледай сега, чакай! Стига бе, естествено. This is for your mother, bitch! Bye! Искам да ги заплащам. Бегай, Петра, аз съм тук. Мърте да даде! Кой е? Айде ти ми беща, Бегай, бе. бе, няма. Няма да ги заплащаш. Ще изнасиля. Не, че те бе бия! Ще... Това си ли стуците? Искам да ги заплащам. Няма не. Добре, това ще ги заплащам с нещо друго. Няма да ги плашиш. Ела тук и покажи средни пръсти. Цици! Пазъци. Да, хора, може би. Hello! Може би хора, това ще бъде за хора, може би това ще бъде за целия епизод. И да. И да, ще се видим по-късно. Ари. О, не!
Не, аре! Повече от 10 минутки ли бе? Да, хора! Вече снимаме повече! О, Джастин! Justin Bieber! I fucked you in mouth! Я! I'm going home. Justin! I love you! I fuck you! And I need to fuck you! I need to fuck your mom! Тука! Чекай. Maybe using simulator. Аз тук, аз съм тук. Стигайте баща ми. Аз не мога. Моля, само за това, само за това. Ето си! Аз искам само да погледна. Мой мам! Махай се! Махай се! Стига бе! Where are you from? Чекай. Стига! Ей! Не, ще се да тук, щом ти не искаш. О, секси гърл! What's up? Yeah! Нашето. Къде бе, Петре? Ако ви ти Чувам се. бе, бе. Абе, защо бе пет? Ви просто са нека глупости човек. Кой иска да правим? Да си слагаме цаците. Не да се уморни с хората. Окей. Гук, тя пусти музиката! Бебе. Oh, sexy girl on the farm. Fuck. Петре, аз припадам. Justin Bieber. I want to sing. Oh, sexy girl on the farm. Sexy girl on the farm. Sexy girl on the farm. Hello! Пази се. Видян, дай този. Ще кажа, че съм готов да напиша хай. Warning, please move to Omegle girls. Okay. Аз съм готов. Hello! Аз съм готов да напиша. Аз съм готов да напиша хай. Няма да си готов. Стига, защото ще им дам. Следен път. Аз не да ми пращам. Пращам ти хай. Не. Oh, wait! Абе, защо не ме изпратиш? Азисе. Ако видим хубаво маце, ще ми изпратим хубаво. О, хай, Петре, ти да си цикаме нещо, бе. Аз някакви идеи да погледнеш от пода. Пенис. Bloody penis, Котвай! Да знаеш, че ние сляме клипче. Мърта се. It's moving! This pussy is moving! Секс. Гадост. Скипнах го. Цъп! Прочи. Всеко. Андрей! Андрей, стига писа. Хора, да. Сега хора, се връщам. Цъп! No English! Hi, girl. No! Russian, no. Only English! No. Yep, only English. And little Bulgarian.
Bulgaria. Bulgaria. No, we don't speak Russian, sorry. Sorry. But we are happy. Oh, okay. But where are you from? Where? South Korea. Ooh. Южна Корея. Да. Сега така е. Okay. But we are from Bulgaria and we are talking Bulgaria. But now we are talking English. Yes. I'm talking a little of Serbian. Yeah. He's making sad face. I want to kill this guy. But why would? Because thank you, eh? Петре, твоя Даша има рожден ден, бе. Кой е? Даша, раката, чакайте хора, само да... Да, ако искате да ме намерите, Minecrafter BG. Да, знам, той има рожден ден днеска. В раката 66. Да, и продължаваме. Да. Хората малко, ако съм на телефон, ще пиша на моя приятел, че днес има рожден ден и трябва му честита. Да. Андрей пак прави sad face. Хора, я се изайдем. Беги, бе, чак. Я да мога, беги малко. Чак. Oh, yes! Hello, what's up? Hi, baby. You're so sexy. Бегай, Петър, само за малко да... Хора, аз ще бъда асасин. В момента пиша, бе, не ме виждаш. Oh, so sexy. So sexy. Bloody big titties. No for you guys. What's up? Hello. Андрей, стига прави sad фейсове. Добре, ще пиша. Вие ще ми кажете какво да ми Този пише. клип ще го гледам. Какво ста, пич? Аз ще ми пиша хай. Не, няма да Не. ми пишеш хай. Говорим по него мамо, нека това. Да говорим. Андрей е sad фейснат. Но това маци беше много готино, но беше китайка. Нищо, все пак става. Ха! Hello. Hello, where are you from? We are from Bulgaria. Did you have a big penis? Ще го Стига, баща ми ще не говори такива неща. Добре, айде. Oh, sexy girl on the phone. Бе си работата, бе. Знам, че... Hello. What's up, bitch? Hello! Where are you from? Какво ще ми пише? Гледай са. $1, bitch! Без просто да ми пише Добави хай. още 2 нули. Нека им пишем хай. Няма да им пишеш хай. Защо те сами тебе с това нищо не правят. Hello. Stop, please stop. Okay. Hello. You little bitch! Това ти го направи сега. Стига, City bloody titty. Можете ще някой направи такива неща. Аз съм прав. Хай. Hi! What's up? Hi, where are you from? What's up? What's up? What are you doing? What's up? Гейдж. Виж ли е, Петърчо? Да, виждате ми моята. И чакай, ако напиша what game, мисля, че ще ми отговори. Nothing.
But what are you doing, motherfucker? Може да напише what the thing. Just chatting. Okay. Кажи, you? Кажи, че правим секс. We are have. Чак. Не виж, моля те. О, Индия. Чак. Чакай. Не трябваше да пиша. Чакай. Where is it? Може ли да му напише... Питам го, ако знам къде е. Искам да му напише what the thing. А? No, near Russia. Стига де, моля те. Стига. Полете да тука, бате. Коста, бе, пич. Ще фотографираш ли някой? Nope. Супермен! Никой няма камера, бе, дома. Съп гол, човек. You are so nigger! Я за малко чакай. Цици! Дай съм за малко нещо. Ще за малко тани. Leave this page. Oh, bloody big penis! Кой е долу? Кабърче. Аз не бъдох на кабърче. Петра, ако натиснеш тук, ще съжаляваш. За какво искаме да говорим това? Change the chat. Ако натиснете тук, те двете ще се съжаляват и двамата. За какво? Ще видиш? Ами се. Ще се съжаляват. Кажи! Вижте. Няма, кажи какво. Първо вижте. Андрей, казвай, защото иначе ще пребия. Добре. Първо ме така работи. За жени. Значи не окей. Малко да видим. Не. Зарежда. О, да не е хора. О, да, има конфликт. О, не. Чакай, не ще да видиш какво. Дай, нека да видим. Айде, нека да видим. Щях да се пухна ден и щях да направя здравете, какви са чайни жени в нещо време. Колко са чайни? Хора, извиняйте. Няма да паузам клипа. Искам да чуете виковете на безпомощния Андрей. Който ще тръгва. Аз ви казах, че не искате да гледате. Аз ви казах, Аз знам, че съм любител за тъж! но ти казах, че ще се звали. Добре, пускай си. Пускай, прави каквото там щеш. И колкото черно си. И съм отчаяни. Виж, че те влизат в такива сайтове, защо? Точно. БГ ли пускаш, бе? Ага. Бе, такива. За беги. За БГ. Ето, чакай. Някой от вас да е гладен? Да взема навън, без да. Чакай, ето на български. Това са само БГ. Остава. Добре ли си? Къде си? Да, ти изруда. Да си ни гледай, не сма. Здрасти! Здрасти. Откъде си? Бе, ти кърато. Здрасти, откъде си? Какво правиш? Как е хавата?
Калчето под мене и... Нешка! Аре малко навънка, искате ли? После готини инглиш модел. Аре навънка. Не. Човек ти повече е тъпо. Тя по компютъра няма се да. Да отидем в Геомилев, например. Да. За какво ги Там има по-готини мацки, които може да следи. О, да, хора. Да, хора! Нека, Петре. Нека. Не. Как ти бях цънали? Петре, готино е. Готино, знаеш колко... Ние с Гошето, да. С Веско и Гошето ходихме в Геомилев да търсим момичета, знаеш колко беше весело. Имаше две лесби, които ги се взехме те по едно време с цънали. Да, бяхме с тебе, Петре. Помниш ли си? Не! Не, хора, това ще бъде всичко за този епизод. Може да направим влогче. След малко ходим в парка на Гео Милев. И да, ние доста рядко сме там. Днеска сега може да отидем по-скоро. Бай, мои приятели, и целувки от мен. И да, хора, чао. Чакай, хора, може скоро да почна да снимам клипове. Да. Канала ми ще се казва... Не, аз когато почне да снима клипове, аз ще оставям винаги линкове към неговия канал долу. Казах бай.